днес няма нищо ново, времето и стрес. След реклама за Нескафе някой казва, че съм по-добре, нали работно време нямат думите. Ти може би не мислиш като мен и може би ще бъдеш премиер, но може би ще поговорим за момент, ако искаш след работно време. Да постоим с теб само за момент, да с ток-шоу, новини, спорт, времето и стрес. Не съм реклама за прах за пране, кажи ми нещо важно, по-добре, нали работно време нямат думите. Ти може би не мислиш като мен и може би ще си милионер,